Нека да разгледаме и някои от подопциите на Loft. Може да правим доста интересни фигури с подопциите на Loft. Аз съм начертал 3 примера, които са готови вече, за да може да си поиграем с тях и да разберем как работи командата Loft. Нека ще хванем първата фигура, ще пусна командата Loft. Целта е да избера първо двата обекта, които ще се съединяват, или съответно повечето обекти, които ще се съединяват. И така би изглеждало, ако само пусна Loft без никаква опция. Аз ще натисна Enter, за да ми се появят подопциите. И тогава мога чрез G или в 2013 директно да избера тази опция, като кликна на нея, за да ми се стартира подопцията Guides или гидове, по които ще се трансформира нашата фигура. Ще избера тази линия, която е нашия гид, първи гид. Втория гид е тази фигура, след като ще натисна Enter и по този начин направихме една доста чудновата фигура. Ще натисна назад, за да обясня някои особености. Вижте, че гидовете са свързани с двата обекта. Ако не са свързани, тази команда няма да работи. Затова внимавайте, когато правите такива фигури, че те трябва да са свързани с двата обекта. Иначе ще има проблеми. Сега ще избера само единия гид. Може да има един или повече гида. Втората опция, която ще разгледаме, е да изберем тези обекти, като натиснем Enter и ще изберем опцията Path. Ще изберем SP линията и по SP линията се създаде нашия обект. Нека да видим последната опция. Натискам Enter. Cross Sections Only. Това е фигура, която се създава без помощни пътеки или гидове. Директно AutoCAD преценява как да създаде фигурата. Вече веднъж като създадем една такава фигура чрез командата Loft, може да я изберем. И тук с това триъгълниче имаме различни опции, които по различен начин показват заоблянето. Нека ще го завърта хубаво, за да се види. Трябва да се разгледат различните опции, за да се видят. Някъде са по-заоблени, някъде са по-рабати. Нека да оставим това, което е по-рабатата версия в случая. Отворете файла за това упражнение и създайте фигурите, които създадахме и тук, за да изтренирате опциите на Loft.